Добре дошли в моята нова поредица Академия за татковци. В нея ще каня различни популярни бащи, с които ще си говорим за бащинството, неговите особености, неговите трудности в различните периоди от неговото същество. Първият ни гост ще бъде Сами Хосни. Познавате Сами Хосни много добре. Той е спортист, шампион, бизнесмен, лайф коуч. Вижте какво си говорихме с него. Сами, много се радвам, че ти си ми първият гост. На теб сега ти предстои нещо много вълнуващо. Разбира се. Да, Мила в кой месец? Мила в момента е влиза в 8 месец. Влиза в 8 месец? Да. Как е? Спокойна ли е? Много спокойна е, много, много щастлива. Мисля, че нали, целият процес ни минава много, много весело. Цяло много се забавляваме с всеки един етап от бременността. Ми, това е много готино. Може би най-важното нещо за една бременна жена е да е спокойна. Така нещата върват много, много по-лесно. Кажи ми, сега започваме от далече, кажи ми, бременността беше ли планирана? Вие имахте ли намерение да имате дете? Абсолютно планирана беше бременността. Дори мога да разкажа една кратка история. Като че ли, нали, не всеки е готов за дете или поне аз не познавам хора, които си казват така, нали, на определено 20 до 30 години, примерно си казвам, аз съм готов да стана баща, искам да бъда. Това значи да си готов, ти не знаеш за какво трябва да си готов. Да, нали, но в крайна сметка човек трябва да поне разбрах, че когато човек е уверен в това, че може да се справя с различни казуси в живота, или когато се изправя през различни ситуации от различно естество и винаги се справя, някакси си уверен, че каквото и да дойде, и най-вече с правилния човек до себе си. Защото за мен до сега да намериш правилния човек в кавички, ще го сложа, винаги е било някакъв нещо много изтъркано и нещо много така, някаква фърчаща фраза, но реално аз видях много в Мила, виждам една много загрижена бъдеща майка, човек, който се справя с изключително добре с всяка дейност, която се даде и успява да си изгради някаква система, която да прави още по-лесна. И имах разговор с моят приятел, който е супер фит приятелката му и тя е много фит, и той ме разказа, че 2 години се опитвали да направят, нали, да имат бебче и не са успели, нали, поради една или друга причина. Казва, тогава винаги живеех с мисълта, че аз съм толкова фит, Мила също е в супер форма. Няма причина. Правим опита и вече е третия месец, първия ден. Нали, толкова силно ще ни се вплетат гените. Но въпреки това също имаше един период на може би 3-4 месеца, в които правихме опити. То буквално се превърна в нали, работа, както казват. Да, много е странно, много е странно. Когато си кажеш, нали, започваме да правим опити за бебе, вече секса е различно, не е така. Ситуацията, както, нали, това, да. Точно, нали, работим за бебе. Да. Какво значи работи за бебе? Ми означава, че аз знам, че на примерно 14 тя е в овулация, има едни такива календарча, в които има яйчеце, пък после е цветенце. Днес съм в цветенце, нали, най-висока е вероятността, нали, да забремене. И аз прибирам от работа вечерта. Вечеряме и се гледаме така, и аз знам, че след вечеря. Ще трябва вършим работа. След вечеря си е работа и някакси се губи цялото удоволствие това нещо. Нали, не стана 1, 2, 3, whatever, седмици, 2 месеца. И се почна. Краката, като се свърши работа, краката горе се качват, бабите почват да говорят някакви неща, нали, почваме да си го споделяме с приятели, разбираме, че, нали, не сме единствените в тази ситуация. О, разбира се как. И имаше така лека доза стрес, която, нали, то стрес, който идва с едва ли не, че ти трябва да свърши работа, това нещо трябва да се случи, веднага се правят някакви тестове за бременност. И в момент просто решихме, че няма да го правим толкова intentional, толкова целенасочено, просто си действате. Да, просто действаме без да, нали, да безразсъдно, както се казва. Да, това е самото нещо с, нали, решаваме, че искаме да имаме дете и започваме да правим опити, и, нали, когато не стане 1, 2, 3 месеца, хората започват да се стресират, което със сигурност по някакъв начин влияе негативно на самия процес. Така че колкото повече не се филмират. Сега има някакви рамки, нали, в които трябва да как малко трудно да се дефинира това нещо, нали, над определена възраст, вече определени месеци неуспешни, значи, че трябва да се направят някакви тестове, но и двете двойки сме много далеч от тези години, тъй че това нещо не е нещо, което е трябвало да мислим. Да. Следващото нещо обаче, което искам да те питам, първо, една вметка за нещо, което каза ти, аз също смятам, че за сродната душа и за мен също е
такова безумно определение, много мраза определения, които са по-големи от живота, нали, смисъл сродната душа, това е човек, нали, странно ми. Това наскоро го обсъждахме точно с тея, но и също така вярвам, че жената до мъжа е много важна. В смисъл, точно. Имам приятели, които са били на едни и същи етапи от живота си и спрямо това каква приятелка са си хванали, житейски им път от тук нататък е бил диаметрално различен, въпреки че те са били в една и съща стартова позиция, така да го наречем. Те, че за това нещо съм много съгласен. Мога да дам кредит 100%, че нали, със сигурност живота ми тръгна в много по-добра траектория, откакто съм с Мила. Смисъл, нали, тя е много по-зряла от мен. Аз може да съм по, как да кажа, мотивиран и по... с различна гледна точка, но имайки тази структура, която е да имаш човек до себе си и да не мислиш за нищо друго освен за нея, някак си ти събира фокуса и ти помага да се движи в една така по-тясна лента и ти помага да ускориш. Да, подреждате малко или? Да. Добре, нататък минаваме. Как разбрахте? В смисъл, предполагам, тя е разбрала първа и ти е казала по някакъв начин. Това как се случи? Това беше много смешна история. А която не сме разказвали до момента, но първо, както казах, имахме няколко месеца, в които правихме опити и в тези няколко месеца ние много пътувахме. В смисъл, първото беше, отивахме до Милано. Да, сега си правим миланско бебче, нали, италианско. После бяхме в Португалия на едно състезание по сърф. Сега беба от Португалия. После ходихме в Дубай на нова година. Край дубайско бебче. И така и така и така се го наименувахме по някакъв начин и не се получаваха нещата по една или друга причина. В крайна сметка си казахме, няма да го мислим повече и отидохме до Амстердам. И там, като че ли човек, като е по-чил, нещата се получават от само себе си, са се случили. Ние не го мислихме вече. И малко след Амстердам заминахме за Бали. При което, нали, пак казвам, изобщо не мислихме за това нещо. Спряхме да се натоварваме с тази мисъл. Казвам натоварваме, защото наистина по някакъв начин това те стресира, като, нали, неуспешни опити, почва да съмняваш някакви неща, нали, решил си такава голяма крачка в живота се направиш, а нещата не се получават и някакси, нали, какво става. Житейски стрес, мисъл, много значимо е. Да, физиологичен се оказа впоследствие, но заминахме за Бали, имаше три самолета. Един до Италия, после един до Турция и от Турция до Джакарта имахме последния полет. От Турция до Джакарта полета, което беше 12 часа по средата на полета. Аз легнах да спъна три седалки, събуждаме стюардеста, сър. И аз си отварям очите, нали, буза да. Спорта, какво става? И ми подава една, стюардеста ми подава една кутийка такава за бижута. И отварям кутийката за бежута и виждам тест за бременност. При което в полузаспалото състояние поглеждам към Мила на другата седалка и тя така... Нали вече плаче супер много. И аз казах, дай ми само няколко минути да поспа, за да мога да се освеси. После като стана, ще го асимилирам цялото нещо. Буквално това беше. Тоест аз легнах, не успях да се развълнувам толкова много, след което се събудих, осъзнавайки какво се случва. И каза на Мила, няма да повярваш какво сънувах. Сънувах, че ме събужда стюардеста и ми казва, че и ми дава теста. И тя казва, ама това е истина. Разбира се. Нали, много готин момент беше това нещо на полета. Нали, ние искаме да го снимаме цялото нещо, но изподаване на тестове. Така нататък остана си за нас като един спомен за винаги. Буквално го е пазила почти два дни в тайна. Каза, това бяха най-дългите два дни за мен, които, нали, някога съм имал. Да. И при мен те, когато разбра, че е бременна, и ние правихме опити там няколко месеца, и мен ми го каза след един мега тежък ден. Но наистина беше много, много тежък ден в работно отношение. Бях цял ден на снимки, трябваше да се прибера и да монтирам много часове, защото трябваше едно видео да се свали, да се качи отново, няма значение. И тя каза, аз ще взема нещо за ядене и се връща вкъщи с кутия за пица и ми подава кутията за пицата. Аз викам, добре, супер, ям набързо и продължавам да работя, защото имам много работа. И ми дава кутията и отварям. И вътре има тест за бременност, честито ставаш баща. И бях направо, в смисъл, всичките стресове ми изчезнаха. Но предполагам, че след като си го разбрал това нещо, почивката в Бали има съвсем различна стойност за вас. Така, първо ние го планувахме преди да знаем, че тя е забременела. Тоест, ние знаехме, че ходим в Бали преди месец преди това, тя разбра, буквално два дни разбра преди самия полет. И
почивката беше малко, малко по-странна, защото не ставаше много, не ставаше лошо всеки ден. Mm-hmm. Буквално тя се събужда и е лошо, докато разбере как да го третира това нещо. Нали? Трябваше да стане, разбра, че веднага след като се събуди и ако закусва, ни е лошо. Mm-hmm. Но аз пък отидох там, за да карам здраво сърф. И прямо в 5 часа сутринта ставам, отивам, правя първа сесия, прибирам се в 8:30, с 3 часа и половина сърф. Закусвам, лягам с път час, отивам на сърф и тя тогава чак се събужда. Правя 2 часа сесия, връщам се и тя вече, нали, качваме се на мотора и изчезвам някъде. Така че беше много, много готино, не беше почивката, нали, имаше съвсем друг вайб към нея, нали, едва ли не последната ни почивка заедно, нали, с която може толкова да се чуваме. Разбира се, в кръга на шегата, но се изпълнихме с емоции. Сигурен съм, че е било много специално и ние, аз си спомням, че тя беше много бремена, даже може би по-бремена, отколкото Мила е сега, и бяхме с сестра ми и мъжа и в Гърция, и това ни беше наистина последната почивка преди да станем родители. Беше много странно усещането, такива малко, все едно ходихме по въздуха, смисъл, много неадекватни се чувствахме, нали, което е абсолютно нормално, защото ти реално не знаеш какво ти предстои. И сега следващото нещо, което ми е интересно, е как ти зре самата идея в главата, че ще ставаш баща. Как се чувстваш? Нали? То е много странно. Ние това си говорихме и преди това, извинявай, че те прекъсвам, че за майките има страшно много видеа. Нали? Се говори се какво е майчеството, всичките стъпки, как да се подготвиш и така нататък. Но реално за бащите не се говори. Ние в повечето случаи оставаме едни такива смисъл. Не знам точно как трябва да се чувстваме към това, което предстои. А като мъже много често ни се казва, че ние трябва да си държим чувствата за себе си, което е страшно неадекватно, особено за нещо такова. Кажи ми при теб как е. При мен все още, т.е. може би последните няколко седмици започвам да се замислям кои са любимите неща, които обичах да правя, когато бях дете. Нали, опитвам се, т.е. не се опитвам, започва детството ми да се връща обратно към мен, знайки какво ми предстои подсъзнателно. Т.е. аз не сядам да мисля сега какво ли ще да бъда баща. И се срещам как обичах да изпълня мивката с вода и по цял ден прекарвах на мивката, играйки се в водата с някакви човечета. И за да ти отговоря въпрос, по-скоро сега гледам да свърша максимално много работа, която мога да свърша, която изисква моето внимание, и за да мога да се отдам в последствие на самия момент. Не го изживявам толкова много, радвам се за изключително много за този факт, но съм свикнал да не изживявам нещата преди те да се случат. Ще дам възможността на момента, когато се роди детето, да му се радвам. Тоест, не мога да го изживя още от този момент. Всичко се случва, така че не съм по никакъв начин негативен, просто трябва да се случи, за да мога да влязам. Да разлагаш каруцата пред коня, му викаме на български. Трудно можеш да изживееш това, да станеш родител, преди да реално да станеш родител. Нали? Няма какво да си представиш, докато не се появи едно нещо, което трябва да го гледаш всеки момент, дали диша. Абсолютно, да. И това е в момента. За малко и до там ще стигнем. Добре, не го, нали, все още не можеш да го изживяваш това нещо, но нали сега вече трябва да почвате с подготовката. Предполагам, сте започнали вече или още не сте? Не, нямаме нито един чорап купен дори. Това е, има своите може би този месец така, ще се задействам малко повече, тъй като имаш повече пътувания, но да, колко повече наближава. Нали, имаме, събрали сме, как да кажа, информация от какво имаме нужда. Не сме семейство, което ще бъдисаме стая или пък ще подготвяме някаква стая за детето. Просто искам да вземем една лека, супер лека подвижна кошара. Там абсолютно как да кажа, нещата, essential нещата, без които не можем, и това е. Това е много добро решение, което сте взели. Ние с Амая, когато се подготвихме, значи първо, най-готината схема на света, направихме един списък с всичките неща, които трябва да се вземат, и отидохме веднъж до магазина. Напълнихме колата, бутнах седалките, ние бяхме с комбито, бутнахме седалките, колата я натъпкахме по такъв начин, че нямаше къде да се фърли стотинка вътре, но взехме абсолютно всичко. И това, което каза за кошарата, според мен е много полезно, защото Амая, първо, че тя спа и при нас, на едно матраче е там друго, но и с кошарата тя преди да се преместим в нашето жилище, което ще рече, че може би година и 3-4 месеца, тя спа в кошарата и е супер удобно. А сега кошарата, когато вече тя си има нейна стая с нейно легло, кошарата я взима по време на пътувания, ако не се научите, че това е нещо, което е като швейцарско нощ, в смисъл трябва ти за повече неща, за повече от един момент. И още нещо, че в началото, пък когато спеше на едно малко матраче, за което си говорим после, ако ти е интересно, използвахме кошарата за сторич.
В смисъл, наистина е швейцарско нощ. No, yeah. не може да се сбърка с кошара. А ходиш и на прегледи, смисъл. Хора на прегледи, да. Супер. Това е много, много готино да се сподели това нещо, защото и аз, нали, когато тя беше бременна, имах възможност да ходя с нея, обаче пък после като дойде COVID, имаше много моменти, в които бащите не можеха да присъстват. На първия преглед на Мила не ми позволиха да отида. Стана ми някакси, започнах да си задавам въпроса, как така може да, нали, цялостната система, нали, и това цялото нещо, което не ти позволява, нали, за първ път да виждаш детето, но последствие изказах, че все още не приличаш толкова на дете, така че, нали, просто самия емоционален момент, който Мила изживя сама, докато аз бях пред болницата и чаках, защото не ме допуснах. Нервен, да. Да, казват, не може да допуснем хора вътре в самия кабинет, а ние сме заедно пред кабинета и се говоря с, нали, докторката. Следващия момент не ме допускат вътре и тя е за... Странно е, но не се наложи два пъти да сменим след, нали, лекаря, при който Мила се следи, защото, нали, първи път имаше такива някакви рестрикции, нямаше така добро отношение към нея. Поне тя не усещаше доброто отношение, мисля, че това е много важно. При което второто място, при което и се следеше бременността, нали, там и трябваше най-вероятно да роди, но ни казаха, че няма да ме допуснат мен вътре в докато се ражда. Mm-hmm. Може би щял да го зададеш за въпрос, но аз много искам да съм там, докато по време на раждането. Нали, може после да съжалявам за това. Глупости да съжаляваш за това. Щом така го усещаш, може би е по-добре да присъстваш, защото пък ако не присъстваш и си искал да присъстваш, после си кажеш, защо не бях в рамките на шегата го казвам, нали? Yeah. Някаква 37 часа раждане. Това би било брутално. Но има много случаи, в които бащите припадат по време на раждането. О, сигурно съм. Не знам дали знаеш. Кажи ми сега, нали, вече Мила е доста напреднала в бременността. Бичат ли е хормоните? Яко. Яко емоционална. Просто за всичко. Гледаш ли Game of Thrones? Да. Първата серия на Къщата на дракона. Да, гледахме. Разбирам точно какво имаш преди. Да. С бременността и това беше такъв момент. Просто ние го гледахме преди два дни, примерно. Да. И тя, нали всичко ще е наред? Аз казвам, да, спокойно. Нали, това е само филм. И случва се, примерно, да, примерно, разлива чаша мляко, поглежда към млякото и избухва в сълзи и идва при мен и се гушва, просто толкова много им пошва от хормоните. Но е много сладко. Много е сладко. А с пането как сте? Супер мило, спи по 10-12 часа на ден. Не имам възможността да... Тоест тя не работи някаква работа, която трябва да бъде някакъв конкретен час. Така че има възможността да спи колкото иска и... having the time of her life, честно казвам. А заспива ли много рязко? Те си спомням, че ми заспиваше по средата на изречение. Бебе, трябва да отидем до 5 секунди мълчание, аз се обръщам към нея, за да видя какво искам. Къде тя вече спи? Мога да ти кажа снимка. Вчера заспа върху масата. Т.е. ние имаме много дълга 3 метрова маса в за хранене. И докато аз готвя нещо, примерно в кухнята, тя е така полягва на масата, като гръцка статуя се изляга. Обръщам се, готвя яйца и после пак се обръщам към нея след една минута и тя вече заспала и беше заспала върху покупките. Примерно имаше някакво грозда и пуканки под главата, беше заспала. Така направих една стори, как се изпълнала. Това са неща, дето са нормални. Няма как да ги няма. И това с хормоните особено, има и предвид, че няма да очуме веднага след раждането. Отнема си някакво време, но това е нещо, през което минава. Аз имам една теория относно разликата при майчинството и при бащинството. Нали? Защото майката реално става в повечето случаи, сега не искам да ви казвам ултимативно, но в повечето случаи става майка, когато разбере, че е бременна. Ние ставаме бащи, когато детето се роди, защото реално тя изнася всичко на гърба си. Мисъл, ние, за нас нищо не се променя в момента, в който разберем, че ставаме бащи. И тази мисъл има доста време да зрее в нас. Особено, давам пример със себе си, мисълта, че съм баща, първите 6 месеца ми беше супер странно да кажа, че аз съм баща, че имам дъщеря. Смисъл, това са някакви думи, които в устата ми звучаха страшно неестествено. Да. И много време ми трябваше да ми слегне тази информация в главата, така да се каже. Което е нещо съвсем нормално. И тогава, защото аз бях един от първите
от моето най-близко обкръжение, нали, на нашата възраст, който имаше дете, и ми беше много странно, защото нямаше реално с кой да си говоря, за да видя, нали, мисля, аз по нормален, нали, нормален начин ли се чувствам, как трябва това нещо да ми слегне. И това е именно и идеята ми за тази поредица, да може да го гледат разни бащи, да си кажат, смисъл, сигурно е нормално това, сигурно е нормално това, да не се стресираме толкова много, защото пък и особено, когато имаш една жена, която я тресат хормоните и е емоционална, нали, ти не знаеш как да буферираш и с нейните чувства и със своите. Тъй, че... Кажи ми за раждането. Са. Искаш да присъстваш на раждането. Как го усещаш? Примерно аз не исках да присъствам на раждането. Интересно ми е как ти седи в главата това нещо. Не искам да влизаме в някакви детайли. Просто като тип изживяване, което никой няма да ми се отдаде друг път възможността да ми се роди първото дете. Mm-hmm. И точно това, което ти каза преди малко, нали, предпочвам да нали, най-лошия смисъл на думата да съжалявам, че съм бил там, докато се ражда отето, отколкото да не съм бил там. Ражда се живот, това е нещо интересно. Допълнително искам да, нали, да имаме отложено клампиране на пъплата връв. Аз трябва да го следя това нещо. Тоест, това са много важни неща за мен. Такива кутии, които искам да тикна. За тези вас, които не знаят, сложено клампиране означава по-късно прекъсване на пъпната връв. Не знаех какво е плацентата, не знаех, нали, цялото нещо. Мислих, че детето расте в плацентата. То се оказа, че в утробата има дете и плацента, което е като турба, която е свързана с пъпна връв към детето. Тоест искам да оставя максимално много, нали, от кръвта да се влее в детето, докато спре, нали, да пулсира просто пъпна връв. Лекарката, която ще изражда, нали, акушер-гинеколожка, така че ще изражда детето, прави тази практика, т.е. Следи късно клампиране от 5 до 7 минути, примерно колкото се наложи. Това е една от причините, преди която искам да съм там, номер едно. Второ, искам да си го споделиш, преживяване. Всичко се случва. Трябва съм, усещам, че трябва да съм до нея, че това е моят някакъв вид подкрепа към нея. Нали, не си сама в този момент. Нали, you got me. Да. Не аз съм от тези, които правят, нали, някакви масажи на майката. Не си представям, че тя ме държи за ръката. Да. Просто съм там. Ема не, то присъствието само по себе си е нещо значимо. Не знам, аз в моят случай някакси не го усещах. Сега ти знаеш, аз съм завършил медицина, присъствал съм на раждане, естествени секции, увиждал съм, меко казано, ужасни неща, но не исках някакси това да остане. Не знам, са различни хора, нали? То не че едното е правилно, другото не е правилно, няма абсолютно нищо такова. Въпросът е как го усещаш за това нещо. И по тази тема, нали, виж, сега сме на различно мнение с теб по този въпрос. Има ли нещо, което те дразни в отношението на другите хора сега към вас, когато разбраха, че сте бремен? Примерно сега, Мила трябва да прави еди какво си, трябва да прави еди какво си, сами ти сега защо не помагаш на Мила с еди що си? Има ли такова нещо, което те дразни? Честно казвам, малко са нещата. Има някакви, нали, ако се замисля, такива дребни неща, за които да се хвана. По принцип хората са големи, нали, се имат какво ти кажат. Нали, и разбира се, че има какво да кажат, защото всеки иска да бъде полезен по някакъв начин и в стремежа се да бъдат полезни хората, по някакъв са досадни. Нали, слушайте, каква музика, Мила, трябва да спре да работи, трябва да спеш да работиш, нали, не трябва да се натоварваш, но нашето естество на работа не е натоварващо, нали, чисто емоционално да те изразходва, примерно тя да трябва да ходи да се занимава с някакви хора в банка, примерно, всички да ѝ пилят нервите, напротив, не е естество на работа. Но спокойно, тя се говори с хората. Така че когато тя каже на родителите, че отива да работи, не, ти трябва да спреш да работиш. И те просто не могат да осъзнаят, че ние всъщност водим много спокоен начин на живота. Ти трябва да слушаш еди си каква си музика, класическа музика. Детето трябва да слуша, нали, да го успокояваш. Но ние не сме нервни, че да имаме нужда да се успокояваме от нещо. Така че тези съвети минават покрай нас като, нали, покрай ушите ни. Знаем, че го правят от добро място идва това цялото нещо, но такъв тип неща понякога могат да те изнервят, когато, нали, бъдат повтаряни и някой те съри, че ти едва ли не работиш и се стъпицваш и си изкараш допълнително пари, защото идва някакъв период, който може би най-вероятно няма да можеш да работиш. Да. Така че гледаме до последно да се придържаме към лайфстайла такъв, какъвто е
когато се разполагаме с времето. Абсолютно, това в никакъв случай не е без значение. И ще видиш и тук нататък, ще видиш, нали, това пак е точно забележката, която ще направя сега към хората, включително и към мен, защото има един момент, когато, нали, примерно сега ви предстои раждане, после ще почнат колики и такова, и сега си мислиш, че е тежко на Мила, или Мила, ти си мислиш, че ти е тежко, да, сега да. Ще видиш, като почнат коликите, просто кошмар, ами идват коликите, ми, да, гадно е, но ще мине. А след това, а ти знаеш, като почнат зъбите. Коликите са нищо. Зъбите са. И се почва едно плашене, което е абсолютно безмислено. В смисъл, какво се цели с това нещо? Да те наплаша, да си кажеш, леле, сега какво идва. Нали, смисъл, това... То безумно е. Безумно е. И ти сега ще момент ми казваш на този човек, сега ще видиш, като дойдат на първо число заплатите. Сега ще видиш, като дойдат данъци. Нали, малко в света, в който, нали, аз съм си изградил, имам изключително много критични моменти в месеца и в годината, които най-вероятно, ако ги дам на някой друг да ги изживява, няма да издържи. Или, примерно, като ми кажа, че виж, сякато не можеш да спиш. Ми, доста често ми се случва да спа, примерно, седмици по 3 часа на ден, по 2 часа, нали, от работа, проекти, неща, които аз искам да свърша, не че трябва да свърша, просто имам нуждата и желанието и мотивацията в момента да свърша, така че не съм регулярният човек, който спи по 8 часа всеки ден и има перфектния начин, перфектната система на тренировки, перфектната система на хранене, че нещо сега толкова много да ме обърка. Убеден съм, че ще бъде, нали, по-различно, но от друга страна, като погледна колко хора има деца, аз няма да се справя с това да имам дете. Разбира се. Като погледна, примерно теб гледам като мотивация, нали, за млад човек, нали, тук се препокриваме, ден, който развива дейност, която е обвързана с, нали, работа с други хора, т.е. имаш напрежение, имаш, нали, някакъв, как да кажа, peer pressure върху себе си, не можеш просто да откажеш всичко и стигнеш ръцете, ти успяваш, аз няма да се правя. Имам силен човек до себе си, Мила, човек, който е изключително организиран, тя е педагог, завършила е за учител, завършила е за ортодонт, т.е. знам, че детето му ще знаем как да се справим с зъбето му, майка е лекар на Мила, шина с гърло, има моята майка до мен, баща и нейната майка, т.е. има толкова много неща, които да са в наша полза, толкова много козове, които можем да изтегнем всеки момент. О, ще видиш, нали, като се измориш. Ми, мои приятели си гледат децата в чужда държава, две деца, двама човека, нямат баба и баби, които дойдат да ги отменят, и въпреки това се справят. Така че мисля, че нещата са, положителните неща много повече превъзхождат, как да кажа, тези, които ще ни дойдат като трудности. Така че това е основната причина аз да не го мисля толкова много. Ма, разбира се, смисъл, какво ще рече, няма да се справите. Няма такъв вариант. Не, и те трудности ще има, ама вие трудности имате и в момента без детето. Мислите ми, че трудностите в живота, няма момент без трудности в живота. Просто трудностите се сменят. Смисъл, не че става по-трудно, ами стават различни трудности. И се адаптираш, това и е. Прогрес в оверлоуд с дете. Точно, ами принципът е абсолютно същия. Това, да. Те са такива природни принципи, от които няма бяг. Това го правиш достатъчно дълго време, в един момент свикваш, то става част от ежедневието ти, и това е. Да, ма не, точно така е. Интересно ми, а ти имаш ли някакви въпроси, някакви неща, за които се чудиш? Сега аз не, че гледам на себе си като, нали, коректива, бащата, но мислите ми, че, нали, ако има нещо, в което конкретно те вълнува. Много ми е интересно, примерно, с Амая вкъщи, как се... Не мога да се опитам да го артикулирам правилно въпроса си. Как се справяте с това да бъдете активни в социалните мрежи и въпреки това да... Нали, защото съм сигурен, че не си използвате толкова много телефоните вкъщи, така че да не давате грешния пример на, нали, подрастващо дете. Защото аз съм виждал моя приятел как детето му стои и е така просто цъка на телефона, без да, нали, да е нищо да се случва на телефона, но тя просто вижда какво се случва около нея. Така, ние имаме, нали, изградени навици, в които, когато вечеряме, когато се приберем вкъщи, нали, не си гледаме телефоните. Но също така и сме много толерантни и знаем, че работата ни зависи, нали, до голяма степен работата ни е в
онлайн пространството. Mm. И също така и вкъщи си използвам телефоните. Имаме моменти, в които стоим на дивана и двамата, в единия край на дивана съм аз, в другия край на дивана тя, и в час по-ден си говорим, защото отговаряме на имейли, аз съм си на лаптопа, тя си на телефона. И това, това нещо е окей за нас. Как вие успявате да направите така, че да не дадете неправилния пример на Майя? Много хубав въпрос. Много, наистина, това е много готин въпрос, много адекватен въпрос. Значи, не знам, в началото, честно казано, не си давахме сметка за това нещо. И, нали, и на двамата работата ни е свързана изключително почти с дигитални устройства, дали ще бъдат камери, телефони, компютъра и така нататък. Обаче в момент, в даден момент, когато Амая започна да става активна, в смисъл да има възможност да хваща разни работи, и ние видяхме, че тя започва да имитира нашите движения. И нали, това от тук нататък е принципа. Както нали, на децата не може да им кажеш не пуши, защото е вредно. Ако пушиш, те няма да те чуят. Децата се възпитават чрез примери. Съответно, имаше доста месеци, в които ние не мислихме за това нещо. Просто не ни беше минавало през акъла, честно казвам. Виж сега как ти се сетил за това нещо. Не ни минаваше през акъла. Обаче, видиш ли, Амая, когато започна да може да държи разни неща, и като вземеш и като почне така на изключен телефон да мажеш с пръста, точно. И ти виждаш, че твоя пример, който даваш, има много, много голямо значение. Шокиращо е индиго. Да, абсолютно точно индиго са. Те попиват като гъби и всякакви поведения. Много и нататък се развива още повече това нещо, защото и в един момент е много готино, че ти стават коректив. Преди един месец минах на бледо-розово на един светофар. Така се случи, не можах да спра и минах. И Амая ме пита, тати, ти си ми казал, че се минава само на зелено. Защо мина на червено? О, тя го видя? Тя го видя, направи впечатление и ми направи забележки. Единственото, което може да направиш в този момент е да се извиниш и да кажеш, че няма да го правиш повече. Нищо не можеш да направиш. Да, тъй, че от тук нататък, нали, то е проба грешка. В смисъл, виждаш какво става от този инпут, който от примера, който даваш, и вече се нагласиш. И за нас е много важно, защото и ние имаме приятели, които децата им са нон-стоп с телефони и таблети. Това е неизбежно. Ние това, което искахме в началото да направим с Амая, което беше много важно за нас, е първата, може би, година и половина, тя нямаше никакъв достъп до нищо такова. Защото не че децата, в един момент всички деца се изравняват, нали? Те влизат в системата по един или друг начин, детска градина, тези, които на ход влизат чак в училище. Peppa Pig, Baby Shark, всичките песнички от Маргаритка, които ги знам вече до болка, разбира се. Но сега почваме да слушаме и поп музика вече. Слушаме Ed Sheeran и тя пее Ed Sheeran. Много яко. Много е страшен филм. От тук нататък е много готино, защото го виждаш детето как лека по лека открива света около теб. И в първите, може би, 6 месеца родителя е много пощаден. Казвам го от гледна точка на успокоение, защото в началото, когато се роди детето, родителите излизат от болницата, прибират се и детето се почва да прибира се, хапва и заспива. И родителите почват една така, не нужно сега какво да направим. Сега такова, детето просто спи. Мисля, всичко е наред. Да. Нали, детето, то природата така го е направила, че ти имаш време да ти слегне информацията, да осъзнаеш, да си намериш своя ритъм. Тъй, че нищо страшно няма. Първите 6 месеца, честно казано, за мен са най-скучните, защото аз съм отношенията, не знам, може би повечето бащи си така, но сега за себе си говоря. За мен взаимоотношенията с Амая са базирани на някакви неща, които правим заедно. Дали четем заедно книжки, дали рисуваме, дали някъде ходим, дали интеракцията се трябва. Точно интеракцията. Докато първите 6 месеца интеракцията е, нали, тя първата една седмица не вижда. Ти го гледаш, е така. Гледаш го и не знаеш какво да правиш. Крехко цялото, не да го погалиш, да го натиснеш нещо. Да. Само се радваш и го снимаш. Спомнеш телефона със снимки. Знаеш, че трябва да го обичаш, но честно казано, не знаеш точно какво представлява да го обичаш. Нали, много е филм, тъй, че има предостатъчно време да се адаптира. Имам още един въпрос към теб. Кога всъщност разбра, кога усети ти, че стана баща? Какво има предвид? Когато, нали, има така наречения, как се казваше, синдрома на недоверието в позицията, в която се поставя. Тоест, почваш работа на нова позиция, получаваш 10 000 евро заплата, обаче ти се усеща, че не си достатъчно добър за тази позиция, в която взел. Раждат се дете и
ти си баща, обаче всъщност това, че, има, че ти си родил на теб дете, прави ли те баща или ти ставаш баща в някакъв момент? Да, аз мисля, че ставаш баща с времето, защото, пак казвам, при нас до раждането ние не сме свършили работата. В смисъл, ние сме производителите до тогава. не. Аз лично се почувствах баща, са пак към при всеки е различно по всяка вероятност, но на мен ми трябваха може би 6 месеца, докато въобще разбера какво става. Сега, при мен имаше един друг утежняващ фактор. Първите 6 месеца мен в общини почти ме нямаше вкъщи. Аз бях на снимки почти по 12 часа, почти всеки ден. И в общини сутрин излизах малката спеше, вечер се прибирах малката спеше. Да, и за тея беше много тежък период, много се радвам, че имаше помощта на сестра си, на майка си най-много, защото реално това и помогна, защото мен в общини мен нямаше. И това, честно казано, започна да се проявява и в отношенията на Амая, нали, защото тя вече на 6 месеца има отношения към хората. И започна да се проявява и отношението и към мен. В смисъл, не предпочиташе мен пред някой друг. И мен това страшно много ме уязвяваше. Защото тя предпочиташе, да, леля си, баба си. Всички предпочиташе пред мен. Защо? Защото мен ме няма. В смисъл, тя не знае, че аз съм и баща, и нали, че това е значима фигура в живота й. И затова казвам, че специално на мен ми отне време, защото трябваше да я спечеля. И когато я спечелих и виждам, че тя вече ме иска, знае кой съм, знае, че съм значима фигура, тогава някакси се почувствах баща. Не знам, това беше моя опит. Много. Беше споделил веднъж, мисля, че това, когато в първите няколко месеца, първата година, напомня точно, не мога да кажа точно колко каза, децата, т.е. или момичета, или децата предпочитат майката, или винаги търсят вниманието на майката, бащата, нали, иска и той да бъде пожелание, някакси оставаш в една студенина, нали, и желаеш и готов да отдаде любов, но също време не ти я искат. Много е странно, да, защото особено, нали, че ти искаш и към детето да правиш някакво отношение, нали, нещо, някакси да го обичаш, също искаш също нещо и към майката, обаче майката малко или много първите месеци, тя е много стресирана и тя не е по-голямата част от вниманието е заето с детето. И ти оставаш в ъгъла наказан. Нали, то не е така. Разбира се, че не е приятелчета, които си играят, си такъв, може ли си играят с да, не. Да просто не ти обръща такъв леката за гърба. Нали, то не е така, обаче така, поне аз така се чувствах. Не знам, сигурен съм, че сега ако питам тея, тя ще каже, че няма такова нещо. А, да, защото не е била там. Да, не е била въгъл, не е знаела как се чувствам. Да, това с бащинските емоции е много бъгаво, защото на нас от малки ни се обяснява, че нали, ти няма да плачеш, нали, си мъж. Мисля, нали, да, всякакви е такива неща и ти в един момент си с две кофи с чувства и не знаеш какво да ги правиш. Да, емоционалната интелигентност при нас не се работи много, не се развива. И се надявам това да се промени. А вие четохте ли, т.е. вие, как да кажа, еродирахте ли се за това какво е да имаш дете, защото от наша страна ние с Мила грам не, т.е. опитвам се да странича от книги, форуми, всякакви такива неща, защото нали, може би в момента, в който се сблъскам с проблемите, тогава ще му обърна повече внимание. Както казваме, ще прекосим този мост, като стигнем до него. Нали, не се опитвам да прекосявам мостите, до които не съм стигнал. И доста често чувам, нали, смесени коментари за това колко е неправилно да се интересуваш в форуми, защото всяко дете е различно. Нали, ти се сблъскаш с различни проблеми. Няма смисъл да си пълниш главата с потенциални проблеми, само за да ставаш някакъв хипохондрик към детето си. О, сигурно има това, че съм за това и това и това и това. А по-скоро като мой приятел, който пък, нали, сега му се роди дете в Щатите, той също не се подготви и каза, че първите 4 дни е изчел целия Google, нали, нормално ли е това да прави детето, нормално ли е така да става, това нормално ли е. Нали, и така добиваш информация чрез практика и четене. Да, ние също въобще не се подготвяхме предварително, особено аз, защото аз съм малко по-негативен по принцип, въпреки че, нали, винаги съм усмихнат и така нататък. Аз съм една идея по-негативен и ако вляза в форуми да чета, аз ще взема основно негативите и ще започна да търся негативите. В медицината, в следването ми по медицина, имаше една приказка, че като чуеш копита, се сещаш за коне, а не за зебри. В смисъл такъв, че
виждаш това, което познаваш и за което си чел и чувал. Съответно ще тях да търся вероятно повече проблеми и така да се филмирам за някакви работи. Затова аз си казах, че то ще си дойде. Сега, нали, може би не дойде по класическия начин, защото аз много бачках, но нали, с течение на времето всичките неща си слегнаха. Но аз това и казах и на тея, когато беше бременна, че не дей да се ангажираш прекалено много да четеш, защото ще започнеш да се притесняваш. Ти си млада, бременността ти върви спокойно, чувстваш се добре, остави го, природата си знае работата. Няма нужда да се месим ние и да търсим потенциални проблеми и евентуални решения и така нататък, защото това само ще ни филмира повече. Имаше ли ти предпочитания за пола? Имах предпочитания за пола, да. Добре, аз няма да навлизаме в дълбочина в тази тема, но аз, принося, ще кажа моя пример. Когато разбрахме, че тя е бременна, още преди да знаем за пола на бебето, приятелите ми казаха, играме за момче, нали? И аз бях, много ми беше странно това нещо. Не обяснявам защо. Аз исках момиче. Да. Аз имам такъв труден опит с отношенията баща-сини, не са ми съвсем ясни точно как да са. Затова аз исках момиче. За мен беше много, много важно да си имам принцеста на тати. Някакси струваше ми се по-романтично. Много са яки. И ми върза. Но ти имаше предпочитания за пола. Добре, нека да кажем какво ти е предпочитанието за пола и няма да навлизаме, ако искаш. Мен предпочитанието ми е да... Е и беше да има момче, защото аз идвам от арабска фамилия, т.е. от Египет, цялото ми семейство, нали, от страната на баща ми са оттам, така че за нас е много важно да продължим фамилията Хосни, т.е. ние сме много голяма фамилия и това е изключително важна стъпка. Един от нашите портиери в Египет в сградата ни е човек, който разполага с много малко пари, т.е. той живее от това, което моят чичо му дава. Имаше 6 дъщери, живееше на примерно 40 квадрат апартамент, имаше 6 дъщери и играеше за мъжко до край. Тоест там е въпрос на чест да имаш дете, което да ти продължи рода. От друга страна, гледайки най-малко гледайки мета-анализи и проучвания за това как перформват жените и мъжете в днешно време, мъжете са много нелогични. Изключително голям е шансът, ако имаш момче, то остане някакъв пълен дебил, да плаща субскрипшени, да гледа голи мацки, снимки на крака. Точно така, да се занимава с глупости и изключително трудно да се задържа вниманието върху едно нещо. Така че от друга страна момиче също, нали, е вариант за нас. И две, нали, в един момент, когато не си представен пред, когато, нали, нямате, не ви предстои да имате дете, някой си казва, аз искам момче, нали, ще направя машина, другия си казва, аз искам принцеска и така нататък. Крайна сметка, какво доля и нито едното няма да го обичаш по-малко от другото. Да, и най-важното е да е живо и здраво. Там нататък, нали, сега какво ще е, това са глупости, но нали сега... Не, все пак момче е хубаво да имаш. Сигурно е хубаво да имаш момче. За майката е добре, за си момиче. Не, че за бащата не е добре, за момиче, но може би всеки баща вижда за себе си как дава всичко, което знае на детето. Нали, ще го науча да боксира, да кара това, други ще го науча да лови риба майката. О, сайдо на шопинг. Да, много различно. Не знам, в България особено и... Също го има това с продължаването на, нали, на името, не е само в арабските страни, тъй че смятам, че това си може би по цял свят е така. Най-важното е да са ни живи и здрави. Да, може би в момента, който гледа този подкаст, най-вероятно ще знаят вече какъв е повод хората, които гледат, но... Нищо. Yet. Нищо. Ние си говорим сега предварително. Сами, много ти благодаря. За мен беше изключително удоволствие, че с теб открихме поредицата. Много як, много, много добър проект. Радвам се, че така ще помогнеш на много хора, защото честно казано, от твоето съдържание по някакъв начин ме
така, успокоява. И ти като, ти като личност, която, нали, на повърхността изглеждаш, че се справиш лесно с това, да си, това да си баща и, нали, бащенството като цяло, си една много готина фигура, която според мен много повече хора трябва да, да се вдъхновяват и инспирират от теб по правилния начин, защото ти показваш много неща, но важното, нали, всеки човек какво се взима. Така че по някакъв начин така хората чисто погледнат, гледната ти точка за това какво е да имаш, какво е да имаш семейство и какво е да, да живееш динамиката на едно натварено ежедневие с много ангажименти, въпреки това да бъдеш любящ баща, колкото повече хора виждат това нещо, ако може би по-готин урок ще вземат те. Много се радвам за милите думи, наистина да съм помогнал по някакъв начин да се успокоиш ти за нещата, които предстоят. Предстоят ти наистина много вълнуващи неща, особено първото. Първото ще си е първо, съфтето никой не може да ти го вземе. И така. Надявам се, че видеото ви е било интересно. Поредицата ще продължава и занапред. Надявам се да ви е интересно.